Здравейте, хора! Явно не съм видяла кога е спряло предното видео. Тук стигнахме в сервера на едно място. Какво бе, Дора? Тя Тора тръгна на някъде, аз докато си оправя бандикама. Ами аз тръгнах, ама сега го бих намерил тук нещо. От кварц. Какъвто е бък тук, не мога да скоча. Ако искаш сега тъпла. Ступи блок. Ти се телепортирай при мене бързо. Аз съм в една къща и не знам сега как ще изляза. Телепортирай се при мене. Така малко. Вау! Чакай. Айде бързо, тук ступиш единия дърт. Ми бързо, трябва. Пада! Събирай дърти! Да, знам. Вади си лопатата и... Омага. Не може да спи нататък. Пана. Камък! Спи камъка! Супер, камък. Какъвто е в гадния бабе. Ела, виж кой намерих. Чакай, аз не те знам да си. Какво ми бъгва тук Майнкрафта да му? На хората къщата, Ама честовете са ареснати. Не, всеки знае това. Мъга. Ще им открана торчовете. Браво на тебе. Я да видим нататък какво има. Вау, диорит. Ами аз мисля тук да попая малко. Мисля за начало да ще направим какъвто от дърт. Аз тук събирам полиран гранит. Странно. Честно да ти кажа, не знам къде си. Телепортвам се, аз не знам къде съм. Добре. Тук събрах 15 кълдръмени камъни. Пък аз тук още си събирам дърт. Аз събирам камък. Аз бях паднала групка. Ще събира дърт, аз ще се мъча да събера камък. И най-добре да си пазим гърбовете. Ако някой я види моб за другата... мале! Сестра ми идва. Сестра ми идва. Може да пусим. Приятели, върнахме се. А сестрата ми Тора пак беше дошла. Не мога. Къде си ми е? Събирах семенца, имам 2 семенца. Така да си намеря още едно да станат 3. Тук вече не мога ли бе? Майка видяха, ма. Паяк. Супер! Аз много обичам да се бия с мобове. Телепорта са. Или е газ? Или е газ? Как газ, бе? Ето го. Айде приеми я. Приготвям си метод. Не мога да си го такова ми... Мале! Го паяка. Отлякай, бъгна ми са тук на нещото. Бима! Ела на хел. Билко. Шла ми 2 връв. Браво. Чакай, искам да
крафтинга де? Чакай, крафтинга ли? О, супер! Какво да си направим за начало? Например, една печка или някакъв... О, не можем да си направим мечове. Аз само имам едно дърво. Ако имах две, ще да направя 4 пръчки, ще да ти дам 10. Пък аз снимам камъни, мисля да направим печка пък. За какво се ползваме? Аз имам... да има, ако намерим там. Аз имам стак 55 дърт, тъй че... О, като те намерих. О, мага, заровено място! Чакай, запушавам. Ела, намерих заровено място. Фък. What the fuck, какво е яко! Особено и ти има много макефи. Тя градинки. Тора! Мага, май паднах. Заглушим за това. Добре. Сигурно се тротна Тора пак до слава, за това е заглушила. Но, хора... Сега пак някъде изчезна. Но супер, този крафтинг мога да отварям. Тая врата мога ли да чупа? Чакай. Фък! Мале! Намерих нереснато място. Къде бе? Хей, там има някой долу. Ко? Чакай, това си ти! Това си ти, Тора! Ела? Как съм аз? Ох, мале скоро. Аз ето съм тук, мястото е реснато. Ох, О, едно XP намери тук на земята. Ти колко XP имаш? на нула. Аз почти 2. Да, ама ти убих паяка. Убих паяк плюс една туфошка. Стомовка ли? Плюс чика. Добре. Ами, айде да излезем. Аз съм тук така. Чакай, аз тук намерих една малко пръхаща, ще изляза от там. Няма нещо. Аз от него влязах. Тук така беше мястото, за което ти говорих. Май не, не падам. След 2 минути видеото ще се спре, хора. Така ли е? Вземи Димити. Паднах долу ли си, бе? Абе, човек, аз се качих горе, бе. Човек! Колко така сме? Тук има някакво ленарско място. Плякай, ти искам да правим тук едно нещо. Я може да чупя стълби. О, мага! Уау! Може да чупя стълби. Я? Не вдвени. О, снимала съм. Аз сега тук слизам в една пещера. Какво? Където за пореден път... Падна! Не падна. Сега не ще падна. Умря ли? Тора, умря ли? Да. Мале, да те телепортирам ли? Да се телепортвам ли? Яко. Да. Ще дойдем последният тиквен. Опа. Аз помощ 5, бе. Чакай, не ме телепортирай. Откъде ли си ги нещата? Аз не умрях. Добре. Давай, чакай. Кажи ми. Давай.